Първото нещо, което е страшно важно за мен и за всички хора, които вършиме това, което вършиме, е, че днес всъщност е 1 декември. 1 декември в нашата работа е деня, в който ние трябва да направим равносметка на това, какво сме свършили през миналата година. Това е Световният ден за борба с СПИН, всички знаете. И това е деня, в който, защото моята работа основно е да ги накарам тия хора да се пазят от HIV-СПИН, това е деня, в който трябва да разбера какво подява да свърши тази година. И за поредна година аз знам, че нищо не свърши. За поредна година аз знам, че всичко, което е свършено в тази област, всъщност свършено от моите клиенти, от обикновените хора. И точно за това искам да благодаря на всички вас тук в залата, които тази година сте ползвали презерватив. Защото може би някой от вас тази година по този начин, ползвайки просто най-елементарното нещо на света, може би е прекъснал разпространението на тази инфекция. Това е ужасно важно. Също така на този ден искам да благодаря на всичките си клиенти, които през изминалата година не се заразиха с ХИВ. Това показва, че те могат да бъдат много готини хора всъщност. Искам да благодаря на тези, които въпреки, че се заразиха, направиха така, че да бъдат възможно най-безопасни на всички останали. Искам да си спомням с добро за всички, които, за съжаление, изгубихме през изминалата година. Какво е аутрич? Най-лесният начин, както каза Сабина, обикновено, когато на мен ми се разказва надълго и широко за какво става въпрос, аз казвам да раздавам игли с принцовки на хора, които имат нужда от тях. Сега си представете, че минавам по Раковска, виждам да и казвам, ела тук ти им причаш наркоман, и една спринцовка. Не правя това. За щастие ние имаме много сериозен опит през годините. Преди 2 дни организацията стана на 15 години. Ние знаем къде да намерим тези хора, знаем как да контактуваме с тях и знаем какви са техните потребности. Освен да им раздаваме игли с принцовки, което действително звучи много лесно за обяснение, но не е цялата истина, ние правим още много други неща. Ние правим изследвания за кръвнопреносими инфекции, водиме случаи с хора, които вече са заразили с ХИВ, правим множество обучения в затвора, извън затвора, опитваме се поне да променяме политики, правим пресконференции, опитваме се всячески да променим нагласата на хората към хората, които потребяват наркотици. И какъв е смисъл от цялото това нещо? За мен специално, аз мога да говоря лично за себе си, за мен, здравната страна на нещата е ясна, тя е изключително важна, изключително сериозна. Но по-важното и по-силното за мен е това, че аз познавам тези хора. Важното е, че аз знам, че тези хора всъщност са точно като нас. Те имат един здравословен проблем, те правят някакви грешки в живота си, но като хора, като ценности, като мечти, като блянове в живота си, те са също като нас. Сещам се сега в момента, защото иска да й дам пример, каква е разликата между нас и тях. Буквално преди днеска събота, в четвъртък. В четвъртък се срещнах с едно момиче, която докато аз бях на улицата и раздавах игли с принцовки, тя дойде при нас и седя 2 часа. Тя имаше нужда да поговори с някой, имаше нужда да сподели с някой, че успява да спре хероина, че успява да се запише в метадонова програма, че също се направи една огромна крачка в живота си и се оказа, че тя на практика няма с кой да го сподели това нещо. Освен това обаче, тя беше малко обидена на света. Беше малко огорчена. Защото точно в момента, в който тя и нейният приятел решава да направят тази наистина много сериозна крачка за един зависим човек, да започне някакъв тип лечение, точно в този момент той почива. Без никаква конкретна причина. В автобуса. Диагнозата е сърдечна недостатъчност. Всъщност това е ценното в моята работа. Този контакт и факта, че тези хора наистина ни вярват и тези хора действително започват чрез нас, започват да вярват, че има смисъл да продължават и че има смисъл да се борят. Другото нещо, заради което го работя, е едно момче, което миналия петък, ако не се лъжа, лъжа в сряда, сега тази седмица, в сряда в затвора ми каза, че е серопозитивен и че се е заразил в затвора. Предполагам, вие не знаете, няма откъде да знаете и няма и защо да го знаете, но в българските затвори има ужасно много наркотици от една страна, естествено, както във всички затвори на света, но няма никакви инструменти за инжектиране на тези наркотици. Тоест, това, което той твърди, че се е случило в затвора, е напълно реално да се е случило.
И това е една от нашите каузи, много сериозни. Да, познавайки много такива хора, сега ви казвам някакви си два случаи от последните 2-3 дни, аз познавам ужасно много такива хора, ние годишно се срещаме с около 4000 човека. Отделни клиенти става въпрос. Винаги съм се чудала, защо хората толкова ужасно много ги мразят. Масово в момента, в който заговориш на някой на тази тема, всички казват, стига, тия букуци скъпаняци не стават за нищо. И много дълги години, аз от 2003 направих тази работа с зависими, от 2004 работя точно тази работа. Дълги години съм се чудила защо. В смисъл, никой друг човек, който има някакъв физиологичен проблем, не е толкова мразен и толкова отритнат, колкото зависимите хора. Дори между другото, прегледах някои от вашите каузи, на хората, които сте тук в тази зала, и не видях нито един човек, който да иска да се бори за тяхната кауза. В смисъл, до такава степен, това са неща, за които не си даваме сметка на практика. Естествено, че много страхотно да се грижи за деца, за хора, които са по някакъв начин, не е зависело от тях един вид. И точно това много ми се иска да кажа, че хората, които са развили зависимост, не са виновни за нея. Огромен процент, да кажем, ако 300 000 човека, каквато официалната статистика в България са опитвали и ползват наркотици, само около 10% от тях развиват зависимост. Зависимостта е заболяване. Защо толкова много ги мразят всички? И миналата година имах шанса да отида на едно страхотно обучение за човешки права и наркополитики. И на това обучение всъщност разбрах какъв е отговор. И отговорът се съдържа в Единната конвенция за наркотичните вещества, в която се казва точно: пристрастяването към наркотични вещества представлява сериозно зло за индивида и е изпълнен със социална и икономическа опасност за човечеството. Интересното е, че думата зло, думата evil на английски, в българския превод не е същия, не е ползвала думата зло, но думата на английски е evil. Тази дума не е ползвана в Конвенцията срещу геноцида, в Конвенцията срещу апартейда, в Конвенцията срещу робството. Доколкото ми е известно, тя не е ползвана никога и никъде на друго място, освен спрямо хората, които употребяват наркотици. Тази конвенция е подписана от почти цял свят, естествено, преди 51 години, 61 година. И тогава всички тези правителства са започнали да ни възпитават, че наркоманите са лошо нещо, че те са зли хора и че ние трябва да ги мразиме. Резултатът от тази конвенция, отрицателните резултати са няколко, аз ще говоря само за един от тях, това е този, който мен най-много ме боли. И това е огромната стигма, която се хвърля върху тези хора. Какво е стигмата? Много често ползваме думички като стигма, като дискриминация и така нататък. Какво се крие за думата стигма? Всъщност, стигмата е абсолютно ирационално нещо. Стигмата ни дава готови отговори на всеки въпрос. Не се налага ние да мислим върху даден проблем, ние просто знаеме. Това е така. Стигмата ни дава готов враг. Ето, нали, те са зло, ООН казва, че те са зло, значи те са врагове. Това всъщност е стигмата. Най-страшно стигмата е, че тя променя възприятията, дори да не се наблюдава поведение, което не би било одобрено. Тоест, ако знаем за един човек, той е наркоман, край, той е наркоман. Няма значение, че той, примерно, работи, плаща си сметките, има прекрасно семейство, плаща данъци, наравно с нас. Тя е до такава степен дълбоко вкоренена в мозъците ни, че ние нямаме силата да се противопоставяме. Щом те са толкова лоши? Ясно, те са лоши. Те малко вода. Мерси. Извинявайте. Ясно, те са лоши. Лоши са, защото ООН ни е казал, че са лоши. Лоши са, защото нашия закон ни е казал, че са лоши. Значи, какво трябва да правим с тях? Това, което трябва да направим с тях, ясно е, че ние трябва да реагираме по някакъв начин. Как реагираме? Или ги наказваме, или казваме, трябва да им се помогне. Много обичам израза трябва да им се помогне на тия. Наказването, как ги наказваме? Как ги наказваме? Всеки един човек, който притежава, държи или придобива някакво наркотично вещество, по българския закон, влиза в затвор от 1 до 5 години. Сега си представя един човек, който е зависим към определен наркотик, как точно не притежава и не придобива въпросния наркотик. Това би трябвало да означава, че всички хора, които употребяват наркотици в България, би трябвало да са в затвора. Истината е, че
В момента в българските затвори има 10 000 човека, 20% от тях са зависими. 20% от тях, между другото, продължават да използват наркотици там. Това е важно. И щом като всички вече са дали благословията, дайте да ги наказваме. Закона, родителите ни, 50 години, включително и баба ми, дядо ми ми казва, че наркотици са лошо нещо. Какво си помисля нормалният човек? Да кажем нормалният човек. Сещам се за случая, който стана много популярен сега лятото. Случай Йордан Опиц. Случай Опиц, в който в един момент, буквално за 2 дни, се появи едно невиждано гражданско движение в подкрепа на Йордан Опиц, защото той е иконописец и Божий човек, независимо от факта, че той хладнокръвно беше застрелял един млад човек. Защо се случи това нещо? Защото младият човек беше наркоман. Когато говорим за това, че трябва да им се помогне, става още по-страшно. За огромно съжаление, дори хората, които са професионалисти в областта и хората, които действително могат да направят нещо за тези хора, остават страшно неглижирани в сферата, изобщо в ефира, в пространството. Почти никой не може да назове веднага името на една добра лечебна програма за зависими. За сметка на това, което говорим, за да им се помогне някой друг да го направи, предполагам, че всички сте чували за името на Качаклиев. Качаклиев, който беше направил 2 комуни, те работиха дълго време там момчетата, построиха му някакви сгради, на практика това бяха трудови лагери, по никакъв начин не бяха терапевтични програми. И това, което обаче се случи в стремежа си да им помогне някой друг, е, че 2003 година там беше убито едно момче. Той беше убит по особено жесток начин, след като не бяха одобрили това, че той е много абстинентен и твърде зле физически. Други хора, които също са зависими, също са изпратени, се отишли в тази комуна, за да се лекуват. Това момче беше вързано на тавана, така, ръцете и краката, и за да не мърда много, беше вързан и за пениса. Това момче в продължение на дълго време е налаган с черчеве от прозорец. В края на краищата той естествено не оцеля. Това, което се случи в последствие, беше, че хората, които го бяха пребили всъщност от бой, други зависими, които също отишли да се лекуват, мисля, че общо 5 човека получиха общата им присъда 57 години. Качаклиев, който беше тогава шеф на тази комуна, който трябваше да отговаря за всичко това, не получи нищо. Качаклиев не получи дори мъмрене. Мисля, че само затвориха комуните. Така им се помага, когато ние избягаме от отговорността си. Другото е доста забавно, между другото. Другото е така нареченият професор Хилер. В смисъл, на мен ми е забавно, защото той поне не вреди. Ако не говорим за финансовите разходи, които всъщност също са вреда. Професор Хилер, който всеки един от вас, ако пожелаете, има ли пушачи? Сигурно съм, че има пушачи. Ако искате да спрете цигарите, само с една инжекция, само с 400 лева, той ще ви закува веднъж и завинаги. Вие никога повече няма да поснете към тютюна, никога повече няма да ви хрумне да взимате, да ползвате на тютюн. Същия Хилер обаче иска 5600 лева, ако човек има проблем с хероина. Ясно е, че това е крайно несериозно. И те го забраниха за щастие в България, въпреки че той години наред се вихреше много сериозно във военна болница, си предлагаше услугите. Другите неща, които гугълнах сега за тази презентация, други методи, по които могат да спрат наркотиците, се здобих с информация за нещо, уред наречен Антей-21, който лекува с пирамиди и нещо като светена вода. Открих и уред наречен Баланс, с който само срещу 600 лева на месец вие можете да го излекувате човека вкъщи, без да има никакви странични ефекти, естествено. И за да бъда все пак отново малко сериозна, да им се помогне, не включва само смешни и неща, които действително някак се опитва да прави пари. Лошото е, че Съюз на гастроентеролозите в България забрани 2009 година лечението на хора, които са в метадонни програми и които употребяват наркотици, лечението им с хепатит С.
Предполагам, че за всички вас е ясно, че хепатит С няма какво да се лъжеме. Това са хората, които са най-силно засегнати. Те нямат право на лечение в момента. И въпросът е какво може да се случи, какво може да се направи. Окей, аз сега тук мрън, няма пари за читаво лечение, тук някакви мошенници се вихрат, нали? Какво може да се направи? Ние много сериозно работим в тази област. Надяваме се първо да променим закона. Защото репресията към хора, които потребяват наркотици, вкарването им в затвора, по никакъв начин не прави така, че те да бъдат реинтегрирани в обществото и те да бъдат лекувани по някакъв начин. В крайна краща ние да вкарваме диабетиците в затвора, защото заболяването отговаря едно към едно на диабета, като всичко. Хронично рецидивиращо заболяване. Крайно време е финансовите средства от затвора да бъдат пренасочени към ефективно лечение. Крайно време е хората, които трябва да влязат в затвора, да могат да изберат лечение или затвора. Крайно време се направим елементарната сметка, кое колко ни струва. Един човек в момента в затвора месечно струва около 5-600 лева. Само престоя му залежи там. Най-скъпата възможна терапевтична програма струва 600 лева. Терапията на един зависим човек в терапевтична общност, това е най-тежкият вариант и най-скъпия, продължава около 6 месеца. Извинявайте, 9 месеца. Евтиният вариант би излязъл нещо типа на 1000-1200 лева на месец. Тоест, вместо да даваме 12 милиона, и толкова излизат 500 лева по 2000 човека в момента, 12 милиона годишно, за да държим едни болни хора в затвора, ние за 12 милиона можем да направим толкова много услуги, че няма да има кой да влиза вътре на практика. И другото важно нещо, което може да се направи е и това вече зависи от всички нас, да престанем с май-негативна наркомания. Да не позволяваме да, чуйки го това нещо, да го пускаме покрай ушите си. Защото те са същите хора като нас, те имат същите потребности и те, да, в този момент имат нужда от помощ. Защо да не им я дадем? Благодаря ви.